Така, някои думи след матча и от старши треньор на Балца Петич. Господин Димитров, как видяхте днешния матч? Според мен се получи не лош матч. Отбор на домакините са доста сериозен отбор, играят футбол. Знаех, че си ни е трудно. Въпреки, че състава ни беше доста усъкатен, имам контузини, наказани. В състава имах юноши, но въпреки това се опитахме да се противопоставим на домакините. Допуснахме нелеп гол в 40-та минута, малко преди да завърши по времето. За пръв път играя в тази схема, защото нямах определен на дадени постове, нямах футболисти и затова за пръв път игра с 5 защитника. Получи ни се до някъде, но едно недоглеждане в 40-та минута ни костваше изравняването. За 2-1 стана след груба индивидуална наша грешка. И оттам нататък вече матч стана атака за атака. Гостите се възползвах от една контра и решиха изхода на матча. До края на първенството какви са вашите цели? Изиграваме матчовете, които ги имаме. Опитваме колко се може повече победи да направиме. Знам, че ще ни е трудно. И не защото играем с някакви уникални отбори, защото нямаме футболисти в момента.